да го ресторват абсолютно. Просто щом си ви трябва тези мейли и така. Добре. Хайде, чао, чао. Сега влака мина отсреща. Да. Някаква странна фигура. Някаква друга странна къща. Светля, знаеш колко скъпо ги продават лом? Кои? 4 лева мислим едно такова. А ти къде е оня мъж да излови каза, съдила ли си? Горе къде теки. Що му не скара съответно? Добре, като той видя. И ти какво му каза? Оставя, че се zanima. Ще го питаш? Тук е сувенир. Това са първи човечи. Сувенири и студени напитки. Да. Тук може да вземеш шапка. Разни чашки, разни камиончета. Тук горе има чашки с кобленц, с това. Искаш ли да ти вземем нещо за колекцията, там за шкафчето? Ти ми взе ключодържател. Кога? Преди малко. А на тебе и на тебе магниче взе. Една такава Така малка хаубичка. Окей, сега. не, тази долната, не е ли по-добре или ти искаш тази с Капачи. Дори да. Стай тук ги има. Хало. Это. Коя? Или я чак. Момент. Это. Entschuldigung. Ist nicht schlimm, ist ja noch früh genug. Also das nicht. Да, нямаш шарен. Это има така. А я виж тук какво иска Симеон да му купим. Ама от Виена нещо такова. От Кобленц нещо. Du spackst gerade ein bisschen ein. 11,95 е. Сега колко струва си? О, вижте. Това е такова. Туристическо. Брошурка. И тази чашка ще я прибереш в пътичка. Ще видим колко е да струва. Сега той ми купи ключа държава, ще му купим чашка. Да си за спомен за колекции. Моля е тази оферта, ще сложим оранец. Wie viel? 9,90 €. Danke. Danke für. Tschüss. Чус. Какво има друго тук? Кобленц грин. 1 евро. Не тук. Що? Тук няма да е поднаците на нищо. Айде, сега ти имаш си едно. Ти си взех държателче. Аз ще взех една халбичка да си имаш. Ти, мамо, нещо за теб от тук. Чекай се не питахте. Не. Те тук влизат, тук излизат. Това не снима ли пати? То всеки град има да има река. Да.
Тя снимай малко с палци. Това е някаква стена, тук ли видиш как е простроено и се пахне стената. Това е лебед. Къде е лебед? А, да. Тук е можело да се разхожда, как е дошла реката. Ама снимай да не се. Снимай как е дошла реката. Слушай ме. 15 трябва влезете на комишно с не по-късните нови. Това е за разхождане, обаче реката го е заляла. Иначе по тая алея можеш да се разхождаш. Това е някаква стара сграда, стара стена, която е прикърпена и е простроено нещо ново. Явно са някакви бюра или офиси. Тук хора постоянно има. Die sind natürlich nicht perfekt auf dem Lager. Тук вече. Иди спокойно. Ето един пътнически кораб, който отива по принцип може би до Кьолн по реката. Тук кораба. Това е някаква така наречена в Германия Биргартен. На реката, приятно е, там един лебед се вижда пред кораба. Имаше още един. Тук, ето ви сега ще ви покажа типичната немска кръчма. Биргартен, в която се продават, предполагам, вурстове, шницели, ето той на самослужене и естествено бира. Ерсенторф, това са супи. Шпицбратен. Не, прътимо на нея. Eine große Stufe. Ако искаш, вкарай го и кажи, не бе не, пусни. Не бе не, пусни един няма. Това са странни хот-дог, това е поръчава, това е веган пица. Това е флам кухен, който се прави като пица, но е много тънък. И се слага бекон, тяхното кезе и лук. Казва се флам кухен. Сладоледени спагети, ягоди с сметана и банан. Не, това е флам кухен, не е пица. Това е тънто тук, къде си оставаш гладен с него. Ага. Да, къде го ядохме на феста. Тук какво има? Наденички има ли Еми нека? трябва да видим, сега не може. Гледах менюто по 8 да не се път. Я иди виж там, какво имаш Шпицбратен, да, има да. Шпицбратен с картофи или с картофена салата. Абе, айде ходиме тук Много студено. студено. Интересна работа да... Що па са служили знамето на американците? Айде. Па може ли? И точно на ръба. Може ли да не снимаш някакво да снимаш? Чакай. Тук малко е дошла реката.
Да. Лебе да се кефи. Някаква градинка. Бург. Ето две парчета от Берлинската стена. Ела да видиш парчета от Берлинската стена. Това са парчета от Берлинската стена. Да. Си студа. Не знам какво пише. Den Opfern der Deung. Какво пише тук? Der Opfer. Майче, това нещо свързано с... Това е парчето от Берлинската стена. Това когато строена, това когато... Не думай. Да.